Да се приготвят. Да се подготвят 12, 13 и 34. Да се приготвят номера 14 и 15. Thank you.
тук не е, там е дал. Долматинци, кучите. Да, да видиш, тръгвам. Иди. Иди. Ще гледам и. Thank you.
Може би трябваше да ръкопляскаме на съдията, той ни направи една демонстрация как трябва да се води кучето. И как може даже и бебе да се хване и да се хване и да се води добре. Първо.